Аз съм Валио, идвам да ви поздравя от Бога ми, семията. Оф, мале. Какво да правя? Значи, днешния влог ще си говорим какво правих миналия месец и малко от септември. Все пак станах официално 24 годинки. Уху, устарявам. Не се подмладявам. Живот! А сега? Нека да започнем. С това, че ходих на фризьор. Та-дам! Сериозно ги оформиш? Хатте. Ей, ти какво искаш? Така ще ги оформиш, че ти стане малко ми е и по-голям. И сега, тук, разбира се, той е голям етап. Аз говоря за моите дейности, значи недвижими имоти, телевизия, модна консултация и всякакви други работи, и тя изведнъж нас казва. Боже! Няма търговод. Ама едното и другото само да ти кажа, че нищо общо няма, не? Е, не. Или ги обличаш там? Обличаш ги. Хала! Какво да им казваш как на само след? Ами да. После казвам, че незапно, защото бях почнал в един магазин, но няма да споменавам името. Та, вече не бачкам там и започнах като в един така. Пуснах поради тези много големи интриги с терминалната метрика. Та, леко се поскарахме и сега съм помощен домоуправител. Не. Помощник домоуправител? Да. Във вашия хотел? Не. Ами? Аз съм в къщата, в другото, в един комплект до нас на Свети Константин. Помощ. Нямам го чуя. С най-лудата дева, която съм познавала някога. Винаги. Най-лудата. Винаги има първи път. Да, със сигурност. Ти определено си първия път на девата. Аз естествено обяснявам как да се направи студиото още по-яко. Потом си такива таблети и камерката отпре е вградена, просто си наслагат някакъв модел и става. Хем рекламата че отстрани няколко таблета, а пък по средата различни филтри на камерата слагат и по средата реално. Тук обясняваме разни технологии и там си говорим. Ко да правим? После двамата си ги вежим, нали? Естествено, защото ни потърсяхме малки лигавета. Но сме сериозни лигавета. Не знам как да ги комбинирам. Та, гледайте! Добре. И да ми ги изпратиш, нали? Така правят. Еми да. Заставят пред камерата. И правят кръч. Фръц, фръц. Естествено, по време на моята претежка, на моята, решават да ми се звънят, да звънят на нея. За някакъв си роден ден. И естествено, стъптизора бях аз в кавички. Не, не съм стъптизор, не съм чак толкова хубав. Но ако искате да съм хубав и за стъптизор, хармоните ви много зле ви бият. Чао! Здравей, честит рожден ден! И от нас! И не знам защо та няма още тук, хората са подготвили с програма, имаше поръчана, обаче тебета няма. Стриптизава за мина. Друг поправих през месеца, пътувах до Говеч. И там имам къща някаква, но да.
Семейна къща. Дрън, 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 дрън. Гледайте. Естествено, не може да мине месец без да похарчим пари за дрешки, за някакви хубави, хубави, хубави парчалки. Искате да ги видите ли? Не, ще ви покажа турбичките. Все пак да направя твърде голяма реклама, само турбичките правят, защото не ми плащат. Защо не ми плащате? Аз купувам от вас! Трябва да плащате. Добре. Е, сега ще ви покажа. Значи... Естествено, от моята любовница Зара. Много пари да ми тая жена. Тук от Раус купих нещо си. Нали, турбишката ви покажа. Готина, става и за други работи. Купих си нещо. И тук от Бечка, защото от време на време откачам. Чико. Точно кое момче не откача и лекаща. Чакайте малко, ще ви го бърна. Лекаща, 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 лекаща. Много пари отлюха на вятъра. Не, не са на вятъра, просто... Сега не мога да ходя по моите ресторанчета, защото там кафето е по 20 лева. Сега... Аз не съм толкова богат. Просто имам скъпи работи. Да... Парадокс. Все пак живеем в България, всичко е парадокс. Е, не всичко. Има надежда. Но! Зависи от вас. И сега от септември малко всички, много малко наистина, само 2 или 3 ще избера в момента на монтажа, тъй че сега не знам. Табелета, какви съобщения ми показва? Мамко, после го гледам. Значи, не псувайте. Ще ви удара един зад врата. Така, гледайте снимки, колкото там ни скимне. И така... Идва сериозната част. За накрая на видеото, знаете си там от всички блогъри, събскрайбвайте се, камбанката, социалните мрежи, там долу в описанието, той долу... А ако някак се мисли за друго долу... Няма да показвам такива работи. Не, сериозно, сега. Забравих си думите. Добре, не, сериозен съм. Искам да ви кажа, като за накрая ще я поздравя с една руска песен. По принцип, не обичам много, но имам много добри признати приятели, които са руснаци, казахстанци, други подобни, руско говорящи. Тъй че не мраза, просто не са ми от любимите ми народи, но като цяло братята руснаци са така, направили една песен, много яка, наскоро гледах за една фондация, не че ми плаща или нещо такова. Но искам да ви поздравя с нея, има превод на български, за тези, които да се наясна с руския. И посланието ми е, нека да бъдем по-цвечни, по-добри, по-истински, естествено да не забравим още ни два факта. Да бъдем такива, каквито искаме да бъдем, добрите семейски, да бъдем добрите семейски. Също така искам да ви пожелая да бъдем в
просто да живеем. Да живеем истински. Нека по-малко злоба, по-малко омраза. Защото това довежда до това, което мрънкаме всичките проблеми. Като замислим, всеки може да се лекави, може да спре на лошото, но, но ако бъдем по-човечни, по-истински и да се носим наистина да живеем, ало, казвам ви, на всеки съм бъде добре. Няма да имам мрън. А ви със сигурност не искате да мрънкате. Това е от мене. Свет. Как можно отнять мать у ребенка, которому 5 лет? Нет, нет, нет. Человеку знать не дано, сколько времени будет он жить, но дано выбирать одно. Как ему с этим временем быть? Жить, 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 жить.
счастье по небу кружить. И вновь поднимется заря, заря поднимется земля, заря поднимется земля. Свои 18, музыка, спорт, стремление меняться. Тогда в мой успех никто не верил, но вопреки сумел я подняться. Я помню, как все кричали мне мимо, учеба, работа невыносима. Единственный сын, единственный шанс, диплом МГУ, это мой стимул. В моей же истории все по-другому, вылетел с курса, не одобрили дома. Тогда мне сказал один мой знакомый, что самый богатый в стране из детдома. Я слышал диагноз, я был-то в больнице, смотрел им в глаза, смотрел прямо в лицо. Ныне ноль, желание жить, не парочку лет, а минимум 30. Минимум 30, минимум 100, никаких если, никаких но. Уныние я крем тянет на дно, пора все менять, все решено. Я сделал себя, чем ты хуже? Ты можешь так, но чем ты хуже? Хватайся за шанс своими руками, меняй свою жизнь вместе с нами. Просто жить.